Здравейте хора, аз съм Freemaker и както обеща на следващия клип, ще отворя Magical Chest-а. Или не съм обещал? Не знам. Така. Първо ще отворим този чест. Фри. Бе, ще се разрева, бе. Нещо хубаво искам, бе. Как виждате, изхарчих малко от 300 парички, за да си апдейта ПК-то на втори левел. Ти. Почвам. Yes! Така, бе! Много да обичам теб, бе! Много да обичам, бе! Боже! Майчица! Мастер! Сквала го смена! Много съм на кеф, бе! Много съм на кеф, бе! Чай, преди да го смена, един апдейт да хвърля. Ривлен го. Стама опи. Ама аз си знаех, че ще получа тогава, бе. Ама аз си знах, бе. Аз много добре си знам, бе. Така. Мислех да не... Чакайте. Както виждате, съм трети левел, да, трети левел. Така. Време е да си направя клан. Крейт. Кланът ми ще се казва... Freemaker. And... No. Не. Freemaker, айде. Да помисля. Някоя от тея. Не. Това е трудната част. Айде... Някой от черпчетата. Това. Значи така ми е картинката, запомнете ме. Ама искам с нещо клана ми малко така се отличава, за да го намерите по-лесно, ако искате. Не, бе. What? Да факам, бе! Айде, ма! Много ме удобства. Freemaker. Да, и само ви кажа, също играя в сървъра Pika Network, IP, за него ще има в описанието. Може някой път да ме видите, да си станем тимче, такива неща, аз как не давам само да кажа. Да видим какво да напиша. Чакайте, ще скипта клипа малко и ще го върна пак, защото имам малки затруднения.